Скъпи зрелостници, в следващото видео ще ви покажем как в няколко лесни стъпки може да подадете своите кандидат студентски документи онлайн и да участвате в конкурсните изпити за прием в Медицински университет в Плевен. За успешна регистрация и явяване на изпити е необходимо да заплатите кандидат студентска такса. Може да направите това предварително по банков път, за да разполагате с сканирано копие или снимка на документ или в хода на регистрацията с банкова карта. При регистрацията в кандидат-студентската платформа се изискват вашето ЕГН, валиден имейл адрес, както и парола. За по-голяма сигурност се препоръчва паролата да съдържа комбинация от букви и цифри. Следващата стъпка е да попълните личните си данни, като всички полета в регистрационната форма, с изключение на съобщения към комисията, са задължителни и се изписват на кирилица. За да получите вашия входящ номер, след попълване на информацията, трябва да изберете бутона «Записване на общите данни». Системата съдържа две секции – за бакалавърски и магистърски програми. В зависимост от вашия избор, маркирайте изпити в съответната секция. За успешно завършване на вашето кандидатстване, трябва да прикачите копия на документ за платена такса, ако вече сте платили. Ако искате да заплатите онлайн с банкова карта, изберете опцията «Плащане на такса с банкова карта». Трябва да въведете точна сума, номер на картата, нейната валидност, както и трицифреният код, който се намира на гърба й. В този случай документът за платена такса се прикачва в профила ви автоматично. За участие в онлайн изпитите, освен документи за платена такса, се изисква и копия на личната карта и подписана декларация. Прикачените файлове трябва да са с размер не повече от 8 мегабайта и да са в формат JPEG, PDF, DOC или DOCS. Може да правите редакция на личните си данни, докато не натиснете зеления бутон «Подаване на заявка за изпит или класиране». При коректно зададени данни най-отгоре ще видите съобщение, че вашето заявление е подадено успешно. Всяко следващо влизане в системата става с вашето ЕГН и избраната парола. При забравена парола натиснете линка «Забравена парола» и ще получите инструкции как да промените паролата си на посочения от вас имейл адрес. За допълнителна информация и съдействие при регистрацията може да изпращате имейл към техническата комисия на МУ-Плевен, ksk.maimunka.muplevn.bg или да се обадите на телефон 064 884 130.